Това е нашата история, съхранена във фотоси, филми, карета от вестници. Съградена от нас с любов, многообразна и различна, каквито сме ние самите, но създадена със сърце и душа. От снимките ще ни гледат с 15 години по-млади лица, ще си спомним за позабравени събития, ще открием любими свои ученици, а след това ще се усмихнем с мъничко тъга. Годината е 1995. Началото е поставено. Открихме новата учебна година в летния театър с празника "Здравей, първолаче", на който зарадвахме с интересна програма, игри, забавления и изненади всички първокласници. През годината се проведоха много спортни турнири по различните видове спорт, в които спортистите от ОДК показаха спортен дух, постигнаха високи резултати и много медали. Наред с спортните изяви, учениците демонстрираха своя талант в изложби с различна тематика. Екологичното образование в ОДК бе на високо равнище. Проведени бяха екологични експедиции до защитена местност Пода, еколагер в Крайморие, екоакции. През седмицата на детската книга много бургаски деца се срещнаха със свои любими автори. Незабравими ще останат за тях миговете, през които те са се докоснали до великото словесно изкуство. Стартира телевизионното шоу за млади таланти "Децата на залива". На сцената му през всичките му издания се изявиха много бъдещи певци, танцори и илюзионисти. Някои от тях са вече популярни и известни. И през летните месеци ОДК не затвори врати. Той предлагаше на децата в свободното им време електронни игри, видеотека, тенисна маса, участие в екологични експедиции.
стъпка вървяхме напред. Всяка една наша стъпка изпълваше страниците на тази история. Преминахме през много състезания, получихме много награди. Радвахме се на постиженията на талантливите ни художници, поети, спортисти, еколози. Откриваха се нови форми, идваха нови учители и треньори. Ансамблите ни разнасяха славата на българския фолклор по света. Носиха престижни награди от надпявания, събори и фестивали в страната. Създавахме нови бази в различни квартали на града, за да сме по-близо до всички бургаски деца. Националният конкурс за танци набираше сили и привличаше все повече танцори от страната.